най-скъпия синтетичен наркотик адренохром. Той е известен още като синтетичния наркотик, като сатанинския наркотик. Веществото е дериват на адреналина. Адренохром. Адренохром. Адренохромът е... Адренохром. Наричан още сатанинският наркотик. Някаква сатанинска дрога. Дяволски наркотик. Сатанинският наркотик. Сатанинска дрога. В средите известно като андренохром или просто хром. Адренохрома. Така ли? Вие сте извличали от мозъци на деца и...